какво не достигна и може да им да кажем, че Куш ви излъга. Да, точно така мога да кажа, че Куш ни излъга. Единственото, което не ни достигна днес, е късмет. Категорично, според мен, бяхме по-добрия отбор на терена. Първото по време владеехме изцяло топката. Имахме доста опасни атаки, така и много удар и още няколко ситуации. Но общо взето това мога да кажа за матча. Нямахме късмет. Можем да кажем, че имаше и някаква скованост. Все пак от толкова години ЦСКА не е бил в групите на Лига Европа. Очакванията бяха сериозни. Фенове дойдоха максимално много, колкото беше позволено. Ами изковаване не мисля, че е имало. Така поне като съда по първото полувреме, мисля, че играхме доста освободено и се раздавахме на 100%. Така от мое име и от името на отбора искам да благодаря за невероятната публика, която беше днеска. Заслужаваха победата, но това е, нямахме късмет. Просто допуснахме доста така лек гол. И втория също не искам да го коментирам, но според мен това беше много спорна дуспа. Има ли място сега за допълнителна мотивация? Вие хвърляте повече сили в евротурнирите. Ясно обаче и в Първа лига също трябва и там да се разпределят по някакъв начин нещата, така че на два фронта да вървят нещата. Има доста мачове до края, както имаме мачове още от групата, които мисля, че имаме големи шансове да спечелиме. Така има доста мачове и до края на сезона. Всичко се случва. Ние си играем нашата игра. Раздаваме се на 100%, гоним си целта, която тази година да станем шампиони и ако така успеем да съхраним, да няма контузии, мисля, че си постигнем целта. Можем ли все пак и нещо като позитив да изведем, тъй като играхте равностойно, да, загубихте, но пък това означава, че може да бъдете на такова ниво, че да вярвате, че да може да излезете от групите дори, въпреки че е рано още да се говори за такова нещо. Има как да няма позитив. Позитива е, че ЦСКА играе в групите на Лига Европа. Това не се е случило доста отдавна и мисля, че това е така голям позитив. Ще направим всичко възможно да съберем максимален брой точки в групите. Съперниците не са лесни, но както виждате, по нищо не отстъпваме на европейските отбори. Според мен имаме големи шансове.